Ето ма, хванах ви пак огромна пастърва. Толкова е трудно водата, толкова ниска. Идвам, намирам риби, има и състезания даже. Има 100 палатки и пълна с хора. Обаче си намерих, дойдах на моите места, хванах много голяма пастърва. Обаче не знам дали ще я извада на това място, има доста клони. Ще я държа и тук в близост до брега, да може ако дръпне да ни влезе в клоните. Ето. Чакай да направя по-близко, да мога да се дигне рибата. Каква хубава пастърва! Гледайте, гледайте! Гледайте! Гледайте каква хубава пастърва! Тя сега ще тръгне да бяга, да знам какво ще стане. Каква хубава пастърва! Днеска е 28-9 края на риболова на пастърва. Дойда да закрия на моята любима река Въча. Има големи пастърви, аз знам, всеки път фащам такива. Или поне имам някакви срещи с тях. Каква хубава сделка! Видя ли да кепна? Но тя като ме видиш избяга, знам какво ще стане. Вижте какъв му бегам. Това беше красиво. Събра сили рибата да скочи. Ще затегна малко авансчето. Ще много корда ми опъва. Ако тръгне да бяга много бързо, ще включа моя аванс, краката. Скоро бях на любимата река Места, в гръцката част, за такива големи риби, обаче не срещнах такава риба. Няма ще се приближа, тя сега ще бяга, ама ще да я кепна. Да не стане така, че да не мога да я кепна даже. Ето виждате, че има големи буци. Значи на воблер, на блесна, такава риба тук на река Въча не може да хванете. Може да хванете на воблер само и то зимата. Лятото на воблер пак не може да хванете. А пак на блесна никога. Трябва да се объркава рибата. Ето. Аз мисля, че скоро време тази риба бях изпуснал. Какво да фащам повече? Тя се видя рибата, хубава. Даже няма да използвам кеп. Дойдах с тиерюто. Каква хубава риба. Ще сложа кепа. Каква хубава риба. Браво, бърка. Браво, бърка. Това е голяма риба. Това е голяма хубава риба. Аз скоро мисля, че я бях фанал лятото. Ама тя не избяга. Може да е същата риба. Може и да не е. Добре се хвана тая майка. Много трудно се фаща такава голяма мъжка на реката. Само женски фащам. Ето е. Ето е купичката. Някъде около 6 номер мисля. Днеска съм с малка купичка. Не съм с голямата кука. Ей, тук е една малка змийка. Ела тук. Къде отиде? Змия беби. Ето е. Ето е. Да я дам на рибата да я издел сега. И да си ходи с нея. Риба, искаш ли да ядеш змията? Искаш ли да ядеш змията? Яш. Яш. Сега те е страх, ама. Малка миризлива водна змийка. Ами, какво да ви кажа? Пускам рибата. Продължавам да хващам нагоре. В момента е 5:30, събота. Малко преди забраната на река Въча. Пробвах на воблер. Фърлих 10 пъти. Нямам ли удар, няма смисъл да настоявам. Пробвах на блесна, имах един удар на мепс. Също много тегла работа. И си залагам на пувка. Те тук рибите си искат пувки. Пусква си искат стръв, иначе се фащат малки риби. Така, виждате резултата.
Освобождаваме. Ето. Айде. Нареди се там. Да ви кажа нещо от мен, в дълбоките вирови няма смисъл да търсите рибите. Трудно се намират и там ни кълват. Сега ще ви покажа къде хванах рибата. Рибите излизат на тънката вода. Ей тук долу хванах рибата. Ей тук долу. Рибата хванах буквално ей тук долу. Те тук се нареждат на плиткото. Всичките риби ги фаща на плитко. На такива големи дълбочини, голяма пастърва, трудна работа. Чао от мен. Приятно гледане.